Hey guys, this is Jeremy Tank Petroncio from America. Hi, my name is Matthias Helboy-Schlitte. И аз съм Калоян Петров, абсолютен чемпион Сокол Марич. Добрый день, я Евгений Прудник, чемпион мира 2013-2014 по армрестлингу. Митрина Димитрова, световна шампионка по канадска борба. Казвам се Георги Гайнерджиев и съм световен шампион 9 пъти по канадска борба. И имам рекорд на Гинес, най-много набирания с една ръка, който поставих в Загреб. Меня зовут Леван Сагинашвили. Я чемпион мира среди тяжелого веса. Hello everybody, I'm Krasimir Kostadinov from Bulgaria. So far I am 5 times world champion with my right arm and 6 times European champion. И аз съм Митко Петров, светски първак. Меня зовут Виталий Лайтин. Я стал чемпионом мира в категории до 100 кг. Я съм Стефан Ленгаров, светски правак. My name is Arman Sparini. Hello, my name is Hristo Delijakov. I'm one of the best referee for European world. Доброго дня, мене звати Олег Жор. Аз съм Цветан Гашевски из Бугарско. Сега съм на 44 года. Имал съм 16 титли на права рука. Аз съм Сашо Андреев, европейски и световен шампион 10 пъти. Sokol Marić, the best arm wrestling tournament in the world. 200 competitors from 15 countries, big prizes, money awards, and the best in sport. Come there, I will be there. Дойдете у Загреб. Приглашаю всех на турнир Sokol Marić. Много волим Загреб, чакам вас у Загреб да ви пребия на обарния рук. Ті відкинем руки. Я хочу вас запросити на змагання Sokol Marić в Загреб, Хорватія 1 березня. Я також прийму там участь. One of the biggest tournaments in Croatia that has been. All you European big fellas, come on out, take on this guy. Город Загреб, чемпионат, международный чемпионат по армрестлингу. In Zagreb for the best tournament for this year, and I will be there, and I will be glad to see many competitors to come in Zagreb and competing for the title in Zagreb.